Сухотата и дразненето в носа често се дължат на изсушена и уязвима към вируси и бактерии носна лигавица. При ринит и синузит, кръвотечение от носа и след хирургични интервенции, използвай цикатридина назална мас. Цикатридина назална мас хидратира носната лигавица, заздравява раните и предотвратява образуването на корички. Грижа за носа с цикатридина от Натурфарма.